Полковник Валери Рачев е бивш декан на факултет национална сигурност и отбрана във военна академия Георги Стойков Раковски, заместник началник на академията, като на него се дължат критичните промени в образователната система. Работил е в Министерството на отбраната, бил е посланник в Ирак. Тук вие всички познавате Валери отдавна, аз лично го познавам от над 30 години. Тогава в началото на 10-те години изглежда едно подходящо място, за да стартират промени, въобще да опит да се причупи. Мисленето беше военен журнал. И Валери беше главен редактор, не? Главен редактор на списание военен журнал. Оттам тръгнаха нещата. После беше в Шейново центъра. Много смислени мероприятия се провеждаха. За военния телевизионен канал полковник Валери Рачев сподели, че за него тази награда е само стъпка по пътя. Не смятам, че с 70 годишнината завършва моята връзка с армията. Не, продължавам да работя по различни проблеми, по-политически, по-международни. Непрекъснато се връщам към това, което съм правил преди в сферата на военната реформа, военното образование, изследванията в сферата на сигурността. И мисля, че при тази динамика, която имаме в страната и в света, в региона, нещата трябва да се правят непрекъснато, трябва да се правят по нов начин, трябва да се правят от нови хора. И е много важно тази динамика да се предава в системата на отбраната и сигурността. Полковник Валери Рачев изказа своята благодарност и пожела на бившите си колеги и приятели да не спират да правят нови неща.